неприятна загуба от Лудогорец, какво отдаваш? Наистина много, много съжалявам и всички момчета, така гледаме събликалната след мача, много ни е яд за тая тъпа загуба, която се получи. Според мен е и доста повлия и съдята, за мен е лично, даже се оказа, доста, абе повлия се сериозно с този червен картон в 8-та минута, просто нямам думи, абсолютно измислен картона и последно, което ми е в... останало в паметта в момента, един фал, който свири в последната минута, аз се поимам с коляно, той свири фал с ръка. За мен е пален безхаберник този съдя, но няма се оправдаваме с съдята. Имахме си и шансовете да вкараме голови, въпреки че цял матч може да се каже, че с човек по-малко играхме. И само съжаляваме наистина, много не е яд всички. Доколко стана матчът по-труден за вас след изгонването на Валдемар Боровски в 15-та минута в боя? Много труден. Все пак Лудогорец е много, доста класен отбор за българските стандарти. Видяхме и как играха и в Европа, така че срещу такъв отбор човек по-малко е много трудно да се противопоставиш при положение, че и губиш с един гол в резултата. Много трудно и да върнем. Въпреки това, пак казвам, имахме се шансовете. Мал шанс не успяхме да отбележим. И така, злощастно за нас, не можахме да продължим. Какво даваш повдигането на оборотите в началото на второто полувреме? Създадохте много повече опасности и съответно можете да стигнете до изравнително падение. Ами да, то при този резултат 1-0 от нас не настройва и нямаш какво друго да чакаме и да стоиме. Просто нямаше смисъл за това. Пробвахме всичко, да върнем един гол най-малкото, но пак казвам късмет, не успяхме. Предстоят така три наречени финални срещи, които ще определят вашето място, дали във втората или първата шестица. Как трябва да подходи обаче Берое в тях? Както и да подходи, трябва да победим. Без значение срещу кой играем, и три мача са до разделянето. Ние ще излезем и в трета мача за победа, без да ни интересуват останалите резултати. Добре, добре, успех!